и което съм намислял. Добър вечер. Защо казваш добър вечер? Защото уважавам първо зрителите, които не ме виждат. Добър вечер, уважаеми. Ние не трябва да се уважаваме. Ние не трябва да се ругаем. Нема си викаме, защото вие няма не уважавате, аз се покланям пред вас. Добре, бе, давай сега. Нали, четкам ги. Да. Пак ще се върна на добър вечер. Сега ще ме прощавате, значи, ама обаче аз докато приказвам така малко, нали, ще се чеша време на време. Ще се дръгна така леко тук, мога се дръгна, мога да се и нарана. Нали? Леко така се поупипвам. Защо бе? Дори ми, защото така ви е възможно, дори така и да намигам от време на време. Така защо? Да, леко, защото имам някакви странни таки, аз се изплезвам също и да се стряскам. Сега да обясня защо. Да. Как се стряскаш? Сега да не си помислите, че нещо не съм в ред. Точно така. Може двамата да се стресне и се оплащим. Три, четири. А са може така. И, значи искам да ви кажа защо ги правят тия неща. Аз нали съм си наред. Съвсем наред. Просто тези неща, които така ги правят, това са моите, така да се каже, производствени травми и работни контузии. Това са рисковете на професията. Ти какво работиш? Професия. Аз съм много неща, сега ще видиш в това, което ще кажа. Да. Работил съм, хвърлям се да от петия етаж право на първия, за да пробвам мазилката. Това е много трудна работа. Искам да ви кажа, че работя много опасна работа. Аз съм изпитател на всякакви неща, които се произвеждат за хората. Така. Са цицината на челото, ми виждате ли я? Къде? Са вие не мога да видите, защото това е обратна цицина, тя е обърната навътре. Са няма как да я видите. Е, добре. И това ми е от изпитанията на нов модел асансьор на врата с фотоклетка. Значи, като приближиш фотоклетката, ако работи правилно, трябва да те забележи фотоклетката. И да държи вратата отворена, докато преминеш. Както виждате, конкретно тази фотоклетка не работеше. Нали, хубавото е, че важно, така нямам сътресение на мозъка. Защото наскоро, например, правихме изпитания на нов модел, луксозен български полилей. Мраморен, с орнаменти от ковано желязо, много елегантна, финна изработка, хубава. И кво? Нищо. Защото успях така да отскоча и така да не ме закачи полилея. Ако ме питате защо имам предни зъби, не се подлъгвайте, аз нямам предни зъби. Защо? Защото те тук така сами изкуствени. Защо? Защото така е казала съдбата. Защото правихме изпитания на китайски гърмящи бомбони. Не разбрах дали това е добре или не, ама те наистина гърмяха така устата. Пук, пук, пук. Абе, коли не съм изпитал? Значи, помня преди години, изпитвах нов модел ленти за кола маска. Е. Защо аз ли? Не, това е. Ами защото търсеха някой с по-космати крака за пробата. Сега, значи, нямам косми на краката, нямам, защото после ми взеха от кожата на гърба, тогава ми стръгна, за да ми я преследят там, където беше лентата за кола маската. Ама пък на гърба ми... Да не мислите, че сега не се вижда белег. Вижда нищо ли се? Не се вижда. Що? Не се вижда, защото след това правих изпитания на революционния нов модел къси гащи с специално покритие, което помага за отслабването. Още сега не знам дали помагат така тези гащи, вече не ги нося, но така виждам, че покритието така си е останало по мене. Това съм цял покрит. Че се попия малко. Защото си свърлям нови, много токсини, уважаеми зрители. Сам леко пълен. Ох, казах ви, че така малко се държа, леко странно. Ами искам, какво ли не съм изпитвал в кариерата си? Първите нашински парализиращи шпрейове. Какви? Парализиращи шпрейове за борба с хулигани. Е. Значи, кое мислите ги изпитваше при това в реални условия? Ти. А, така аз, точно така. Пуснаха ме, значи, една нощ. Къде? В района на Централна гара. Опа. Сам? Опа. Ти? Само ми дадоха едно флаконче спрей. Защо? Да го пробваш? Да го пробвам, нали съм изпитател? Е. След 5 минути дойдоха трима. Кои? Милко, Морко и Кочко.
Още не ме бяха приближили и аз пръс! Ей, пръс! Ей, не парализираше, напротив, това ги ободряваше още повече. Не знам какво знам. И ги така леко насъска. Или поне не подейства веднага. Стана така едно облаче над нас, ама нищо, бе. И тия тримата ми шибнаха 5, мисля, че 6-7 крошета. Какво ти шибнаха? Крошета така, наритаха ме. И точно в този момент парализиращия газ подейства. И така си останах. Аз лежа на земята, е така. Като па е така, знам. Е така. А те бяха парализирани в позата, която мири така. Ма какво в крайна сметка, не знам как парализира, добре ли, зле ли, ама поне не ме болеше като меритъка. Значи огромен опит имам в изпитателската професия. Огромен. Толкова години, толкова опити. Жалко само, че няма така на кого да предам аз тая професия, защото хората си предават професиите на децата. Пак аз какви деца, какви 5 лева, откакто ме пратиха да изпитвам новия модел свръхмощна помпа. Успокой се. Аз не съм спокоен, защото тогава имам леко така... Та говорих за децата, за новия модел свръхмощна помпа. Каква за оголемяване помпа? На пениса. Е, оголеми го. Сега не влиза никъде, само в помпичка. Еми, това е. Довиждане, ако има нещо, което искате да пробвате дали работи, ами обаждайте се. Айде!